Дядо Коледовците завладяха магазините за сувенири и за стоки по 1 лев. Топлото и слънчево време не успя да изплаши изкуствения сняг и да прогони зимните феи. Въпреки че сме средата на ноември, хората търсят и купуват коледна украса. Най-много се търсят дядо Коледовците. Купуват неочаквано, но купуват предимно коледни неща. Играчките не толкова, но предимно коледни, да. Не е ли много старано? Не, даже охата ни е готова едната. Още една ще правим, да. Аз съм на принципа, че всяко нещо трябва с времето си и мисля, че е дошъл момента. Изборът на коледна украса е огромен от сега. От играчки за елхата и снежинки до венци за вратата, фигури на дядо Коледа и цели зимни градчета. Според търговците, цените не са по-високи от миналогодишните, а интересът на хората показва, че дори кризата няма да повлияе на празничния им дух.